Селските райони представляват около 83% от общата европейска територия и в тях живеят около 137 милиона души или 30 на 100 от европейското население. Тези райони и по-специално отдалечените и по-слабо развитите са изправени пред специфични нерешени предизвикателства, се казва в доклад, обсъден от депутатите в Комисията по земеделие в Европарламента. В доклада си португалската народна представителка Изабел Карваляш от групата на социалистите настоява, че гражданите на селските райони трябва да се ползват от справедливи условия за постигане на професионалните, социалните и личните си цели. Особен акцент се поставя върху по-уязвимите групи и по този начин ефективно се подкрепя европейския стълб на социалните права. Тя подчерта, че целенасочените интервенции, които насърчават ефективна приемственост между поколенията, са от съществено значение. Селските райони предстои смяна на поколенията. Трябва да се постигне и равнопоставеност на половете във всички области. Само така ще можем в бъдеще да гарантираме, че се прилагат социалните права на хората. Важно е в тези райони да има добро качество на живота. Жителите там се нуждаят от достъп до медицинско обслужване, образование, както и от възможност за качествени работни места и от стабилна и бърза интернет връзка, която да позволява дигитални иновации. Коментар по доклада португалският депутат Алваро Амаро от Европейската народна партия каза. По мое мнение, селските райони трябва да получават още по-голяма подкрепа. За него можеха да се похарчат 30% от кохезионния фонд, но сега излиза, че няма да има допълнителни финанси. Но как иначе да сближим селските райони с градските, така че да не се получи обезлюдяване? В градовете двама от трима жители имат достъп до широко лентов интернет, а в селата само един от шест. За каква дигитална промяна става дума? Тази пропаст трябва да се затвори, а за това са нужни повече пари.